кои са Snowflake? Трябва ли да купите техните акции? Дали аз купих техни акции? Каква е тяхната оценка? Останете с мен до края и ще ви дам отговори на всички тези въпроси. Snowflake, Snow, е компания в сферата на облачния технологичен бизнес, чийто IPO беше преди две седмици. Техните доклади изглеждат наистина обещаващи и вдигнаха голям шум около себе си в инвеститорската общност. Любопитният факт е, че компанията на Уорън Бафет ги подкрепя. И така, здравейте всички, аз съм Антуанета. Добре дошли в моя канал, в канала, в който вие научавате много за инвестиции, за бизнес и за мотивация. И преди да продължим по днешната тема, бих искала да отделя малко време, за да благодаря на всички мои зрители за отличните и красиви и позитивни отзиви и имейли. Вие сте невероятни и вашите положителни послания са това, което ме мотивира да създавам съдържание за вас ден след ден. Създаването на видеоклипове отнема много време и усилия, отколкото бихте и повярвали. Така че, моля, харесвайте и споделяйте моите видеа с ваши приятели и близки. По този начин помагате на мен и на моя тим. И разбира се, ако сте нови в моя канал, тогава се абонирайте, за да получавате първи винаги актуалното съдържание на тема инвестиции, бизнес и мотивация. Ето няколко причини да разгледате Snowflake като потенциална инвестиционна цел. Първо, това е нова компания. Второ, демонстрират голям растеж. Трето, големите имена в инвестиционния свят ги подкрепят. В момента изглеждат много обещаващи. Оперират в много обещаваща сфера на бизнес. Всички тези фактори ги правят да изглеждат като страхотен и относително безопасен дългосрочен инвестиционен избор. Нали така? Ако сте краткосрочни инвеститори, всички тези неща със сигурност ви звучат чудесно. Тъй като около компанията в момента много шум се вдигна, имат голяма вероятност цените на акциите им да продължат да се покачват. Но аз не съм краткосрочен инвеститор. Вие сте тук, защото се интересувате от дългосрочни инвестиционни стратегии и точно това ще ви дам аз днес. Ще разгледам Snow от дългосрочна перспектива и ще ви дам честното си мнение. Ще приложим нагласата за дългосрочно инвестиране към цените на акциите и оценката на Snowflake и ще видим дали те правят добра дългосрочна инвестиционна цел. Ще разгледаме техните бизнес модели, финансово състояние, бъдещ потенциал. Разбира се, в края на това видео аз ще ви споделя дали ще купувам дялове от Snowflake. Нека да започнем. Snow IPO. В момента Snowflake се определя като най-голямото софтуерно IPO за всички времена. И макар че това е до голяма степен благодарение на участието на господин Бафет, все пак се остава стабилна причина, която да привлича вашето внимание. Компанията успя да надмине предишния лидер в категорията с повече от 3 пъти над 3 милиарда. Първоначално прогнозата за цената на акцията Snow е била от 75 до 85 долара, но като се има в предвид, че първоначалната цена е била обявена на 120 долара, надминавайки дори очаквания диапазон от 100 и 110 долара. Рано след обед преди две седмици търсенето беше толкова голямо, че акцията се повишила до 245 и се покачиха до над 300, генерирайки огромен ръст от 150%. И не знам за вас, но това не е нещо, което съм очаквала да видя от съвсем нова компания, която дори още не е започнала да работи на печалба. Разбира се, до края на деня пазара се успокоява малко и Snow приключва деня с 112% ръст от първоначалната си цена. По време на този запис, Snowflake се търгува на 226 на акция, което все още е доста над първоначалните прогнози. Очаква се акциите да останат силно нестабилни и естествено това привлича много краткосрочни инвеститори. Но не забравяйте, аз съм дългосрочен инвеститор, а вие какви сте? Защо тази акция е толкова привлекателна? Snowflake е бързо развиваща се облачна компания. Те са компанията, която предоставя софтуер като услугата и наречената SaaS и всички знаем колко големи са маржовите възможности в тази област. За тези, които не са запознати с концепцията на този вид услуги, ще се опитам да ви обясня. Snowflake управляват и анализират данни.
Услугата е изключително търсена в днешния силно дигитализиран свят. Те създават облачно базиране на приложението и B2B услуги и на всичкото отгоре приложенията им са съвместими с големите доставчици на облачни услуги като Google, Amazon и Azure. Колкото повече клиенти използват нашата платформа, толкова повече данни могат да се обменят с други клиенти на Snowflake, партньори и доставчици на данни, повишавайки стойността на нашата платформа за всички потребители. Това те твърдят и казват. Snowflake успя да привлече не само Berkshire Hathaway, но и Salesforce, най-големият играч в областта на облачния софтуер, насочен в доставчици на CRM. Компанията в момента държи над 18% от пазарния дял на CRM. И ако пазарът на облачни услуги остане стабилен, Snowflake ги очаква едно голямо светло бъдеще. Пазарът изглежда здрав и анализаторите посочват, че е вероятно не просто да остане здрав, но и да продължи да расте и да се разширява. Очаква се пазарът на SaaS да надмине над 150 милиарда долара до края на 2020. Според BMC, пазарът на SaaS се очаква да достигне двуцифрови темпове на растеж, разглеждано от 5 годишен план. Нека да дадем една оценка. И това е добре да поговорим каква ще бъде тази оценка. Отново, моля, имайте в предвид, че данните показани на екрана са актуални към деня на създаването на този материал. За повечето актуална информация, моля, може да преминете към Yahoo Finance. Също така не забравяйте, че Snowflake все още не са печеливши, така че не можем наистина да разглеждаме печалбите, вместо това ще използваме техните продажби. В момента Yahoo Finance показва следните статистически данни. Пазарната капитализация е 62,9 милиарда долара, общи приходи са 402,6 милиона, като се има в предвид текущата им цена на акциите, те седят на около 150 PS в отношение цена-продажби. За сравнение, известните технологични гиганти като Microsoft, Google и Amazon се търгуват при пъти по-малки PS. Microsoft 11 PS, Google 6 PS, Amazon 5 PS. И разбира се, има основателна причина за тази разлика. Snowflake има огромен потенциал за растеж, макар че все още предстои да го докаже на практика. Говорейки за доказване на практика, през последната фискална година Snowflake се радва на ръст на приходните от над 170%, по-точно 174%. За сравнение, всички технологични гиганти се радват на много по-ниски стойности. Microsoft отчете ръст на приходи от 14%, Google приходи от 18%, Amazon отчете приходи от 20%. От друга страна, тези компании вече са толкова огромни, че дори само 10% ръст е нещо невероятно. Инвеститорите смятат, че оценката на Snowflake може да спадне много бързо, ако компанията спре да се разраства с бързи темпове. Но какво ако не спрат да растат? Ами ако запазят тези невероятни темпове на растеж от 175%, какво се случва с тяхното съотношение PS? Аз си направих малко изчисления и се оказа, че едва през 2025 техният PS може да премине в едноцифрени стойности. Ако приемем, че цените на техните акции останат същите, което силно ме съмнява. Защото ако продължава да растат с този темп, цената на акцията им вероятно ще се повиши. След това стигаме и до действителната рентабилност. Към днешна дата Snowflake не реализира никакви печалби. Всъщност те губят милиони долара всяка година. За 2018 те са регистрирали загуба от 178 милиона долара и 348 милиона долара за 2019, скок от 96%. Въпреки невероятния си растеж, не се справят никак добре, що се касае до печалби. И въпреки това, техните акции се търгуват на същи цени като на гигантите в тази сфера. Не се съмнявам, че сферата на облачните услуги с течение на времето ще става все по-важна и неизменно част от бизнеса. Това е неизбежно, това е нашето бъдеще. Все повече компании се насочват към облачните услуги и се нуждаят от помощта на доставчици на SaaS, за да управляват и анализират данните си. Вече знаем, че Snowflake се справят изключително добре по отношение на растеж и всички очакват те да продължат да го правят. Естествено, това трябва да доведе до печалби в бъдеще. Snowflake също се радват на страхотна подкрепа. Salesforce и Buffett ги подкрепят. Финансирането няма да е проблем. Бъдещето ми изглежда повече от страхотно. От разгледаното до сега изглежда, че Snowflake притежава всички важни фактори за успех. И това оказва голямо влияние върху самите акции. Поради всички тези фактори Snow се оценява наистина много високо.
Лично аз си падам по по-простите неща. Но за съжаление в техния случай няма нищо просто. Вместо това има много нестабилност и много малко сигурност. Това, че мога да чета техните финансови репорти, какво аз мисля, сега ще ви кажа. Почти съм сигурна, че ако инвестирам в тази компания, ще ми гризат съмнения и притеснения в бъдеще. Освен това бих предала едно от най-важните правила за инвестиране. Не вземайте несигурни позиции на пазара, които не разбирате. И макар да разбирам инвестирането наистина добре, аз не съм експерт в сферата на облачните услуги. Можете да платите много по-малко пари за много по-стабилни и добре диверсифицирани и утвърдени компании. Компании, които не вървят ръка за ръка с негативни и тревожни фактори. Ако сте начинаещ инвеститор, който иска да инвестира в облачния пазар, бих ви предложила да се насочите към Google, Amazon, Microsoft. Те съществуват от дълги години и работят на немалки печалби. Те също имат стабилен темп на растеж, особено като са има в предвид техния размер и печалби, които генерират в момента. Има си немалко причини точно те да са пазарните лидери. И така, това е моето заключение. Snow не е моята акция все още. Може би ако цената им спадне, да речем, с 50-40%, тогава може би бих купила. Но в сега дадената ситуация ще пропусна да инвестирам парите си в тях. И не забравяйте, аз не съм финансов адвайзър, експерт, така че вие сами трябва да се направите вашите проучвания. И с това достигнахме финала на днешното видео. Snowflake определено е изключително интересна компания, но за нещастие не е нещо, в което бих инвестирала в момента. И в заключение, искам да ви напомня, че най-добрият начин да подкрепите развитието на моя канал е като харесате моето видео и го споделите с приятелите си. Както винаги, ако имате някакви въпроси относно Snowflake или инвестиране като цяло, можете да ги оставите в коментарите отдолу под видеото и аз ще се постарая да ви отговоря възможно най-бързо. Също така, не забравяйте да участвате в моята игра, да спечелите един час разговор с мен и ще изтеглим печелившия в края на месец септември. Не забравяйте да посетите моя уебсайт, платформа с интересни блогове, с курсове и с семинари безплатни и да научите много повече за бизнес, мотивация и инвестиране. И така, искам да ви благодаря, че все пак останахте с мен до края. Това означава много. Това означава, че са ви интересни моите видеа. Благодаря ви и искам да ви пожелая до следващия път живи, здрави и много мотивирани.